Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Вчера футболистите на Вихрен Сандански стартираха подготовката си за сезон 2021-2022 година. Водосвет на терена бе отслужен от отец Николай. Мачовете ще са огледалото на това какво сме научили, коментира старши треньора Петър Златинов, който започна подготовката за сезона с 12 футболисти. Ето какво още коментира за селекцията на футболистите си и за предстоящите тренировки Петър Златинов пред колегата Станчо Станчев. Аз това им казах и в съблекаванията, първите думи това ми бяха, че от тук нататък, каквото било, било, ще са футболистите, които се раздават и които искат да побеждават на терена, в тренировките и да върват нагоре, да израстват. Виждате, много млади момчета има, ще има и още млади, пак им казах, който показва, той ще играе. Не ме интересува дали ще е на 15, дали на 19, дали на 30, 35 или на 40 години. Ако показва добра игра и ако показва едно постоянно ниво в мачовете и в тренировките, няма проблем да играе. А за кое място ще се бори Вихрен в крайна сметка? Вихрен ще се бори за челните места. Мисля, че трябва всеки път да си поставяме цели, които да гоним и да се стараем да постигаме. Ние не мисля, че сме се предали и че се предаваме. Така че миналата година имаше доста опитни футболисти, видя се, че не се получават нещата. Сега ще пробваме с по-млади момчета, с неизвестни имена, които искат да се доказват и които искат да растат. Пак казвам, с едно постоянство и с едно себераздаване и 100% раздаване на мачовете и в тренировките, мисля, че нещата ще се получат. Сред напусналите Вихрен Сандански са футболистите Димитър и Иван Макриеви и Атанас Чепилов. Цялото интервю с треньора на отбора можете да гледате на 8 юли в предаването «Спортни силуети» с Станчо Станчев. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.